Dyson има най-добрите прахосмокачки в света, а сега той представя новия си флагман, който ще остави всички свои предшественици в сянка. Здравейте, аз съм Доминик и в днешния инсайт от Robot World, където тестваме помощници за вашия дом, ще разгледаме Dyson Gen 5 Detect Absolute. Dyson Gen 5 всъщност е подобрена версия на Dyson V15 Detect Absolute. И с това подобрение имам предвид, че е изработена до най-малкия детайл, по-приятно протичане на прахосмокирането, качеството на изработката и съвместимостта на такова ниво не можете да намерите никъде другаде. Оригиналният V15 вече прахосмокираше изключително добре, благодарение на системата за прахосмокиране, която самият основател на компанията James Dyson е измислил, и разбира се, благодарение на изключително високата му всмокателна мощност. Той вече е подсилен от 240 AirWatts на 280 AirWatts, до 280 злоупотреба. А добавете и мотора с мощност до 135 000 оборота в минута. И всъщност на поста на най-мощната преносима прахосмокачка беше заменен от Dyson с Dyson. Тук, разбира се, има и лазер на пухкавата дюза, който ще ви покаже наистина всичко, което искате и не искате да видите. Това е функция, която похвалих вече при V15. И тук при Gen 5 няма да е по-различно. Защото тук лазерът е още 2 пъти по-силен, така че всички тези замърсявания ще виждате още по-добре. Тази функция наистина трябва да подчертая, защото ако не беше тя, щяхте напълно спокойно да пренебрегнете почти невидимите замърсявания във вашия дом. Нещо, което тук е добавено ново, е, че вече не е нужно да държите основния бутон, за да прахосмокирате. Сега просто трябва да натиснете бутона, който е над дисплея, и ще прахосмокирате през цялото време, докато отново не натиснете този бутон. При V15 трябваше да държите този символичен спусък през цялото време, докато прахосмокирахте. Все още имаме 3 режима на мощност: Еко, Авто и режим Boost. Според мен обаче определено ще използвате най-често автоматичния режим. Благодарение на него прахосмокачката винаги настройва мощността си в зависимост от това колко замърсявания прахосмокира и наистина работи страхотно. Режима Boost наистина е нещо впечатляващо. И не вярвам, че у дома ще намерите замърсявания, които да не можете да прахосмокирате с него. Gen 5 е също като предшествениците си безтурбичен преносим прахосмокач. Така че никога не е нужно да купувате никакви турбички за отпадъци и също така не е нужно да купувате и HEPA филтър. Той е измиваем и при правилна поддръжка Dyson обещава, че ще ви издържи през целия живот на прахосмокачката. И така, всъщност не е нужно да купувате абсолютно нищо. Изпразването на Dyson е изключително лесно и максимално хигиенично. С един единствен жест изпразвате всички замърсявания. При Gen 5 дизайна беше леко променен. Вече този премиум вид беше допълнително подчертан с премиум лилав цвят, а HEPA филтърът сега има красив син цвят. Дизайнът е точно това, което конкуренцията на Dyson може само да завижда, защото всеки път, когато видите Dyson, знаете, че това е именно Dyson. Качеството на работата е отлично. Всичко прекрасно държи, здраво е и Dyson просто го е настроил перфектно. Имаме куп допълнителни накрайници и четки. И още една четка е вградена директно в тръбата на самата прахосмокачка. Просто сваляте тръбата от прахосмокачката и можете да отидете да изсмуквате, например, колата. И това кола ще я изсмуква много по-добре, отколкото обществените прахосмокачки, които се намират при автомивките. Може да изсмуква до 70 минути, тежи 3,5 кг и има мощност от 280 AirWatts. Има и прекрасен LCD дисплей, на който можете да настройвате режимите на мощност с бутона под него. И ще видите и общия брой на праха, замърсяванията и дори техния размер. Това е точно онзи усет за детайл, който винаги толкова хваля при Dyson и който трудно ще намерите при конкуренцията. Забележката, която ми идва на ум, е много субективна, а това е теглото на самата прахосмокачка. В съдържанието на опаковката, разбира се, намираме Dyson Gen 5 Detect Absolute. Имаме и подовата четка Motor Bar, която е идеална за килими. Fluffy Optic подовата четка, това е тази с лазера. Комбинираната четка, която за мен е идеална за тези процепи в колата. Четката с накрайник за фини детайли, която за мен е отлична за мебели като дивани, кресла и дори за колата, е наистина страхотна. Имаме и вградена четка за процепи и прах. Това е тази, която се намира в тръбата на самия Dyson. Държач за стена, заряден адаптер и, разбира се, инструкция за употреба. Dyson Gen 5 е изтънчена перфектност. Това е най-добрият ключов прахосмокачка на пазара. Ако обаче теглото е ключов фактор за вас, бих ви препоръчал Dyson V12, който е по-лек с почти килограм и половина. Надявам се, че съм ви помогнал с избора на вашия нов домашен помощник и вече очаквам с нетърпение какво ще разгледаме следващия път. Така че за сега довиждане!